Мохамед Али Тели се е надъхвал. Бавна смърт, бързи кредити, отнемат, ще отнемат Джон Ленън, let it be. България е на първо място по бързи кредити. Не знам дали е така, но със сигурност се усеща по този начин. На всеки ъгъл върху някой гараж има надпис "Бързи пари! Кредит за 30 секунди! Шибан дегенерат! Ела тука жалка! Искаш кинти, нали?" Как да откажеш на такава оферта? Мързима да я търся, но имаше една статистика колко много са нараснали бързите кредити в страната. Как се казва, когато дължиш супер много пари? Бордж Калифа. За да ти предложат кредит, тези хора ще ти изпратят имейл, ще ти изпратят SMS, ще ти се обадят. Ало? Здравейте, ние сме от Сумо Кредит. Желаете ли финансово побутване? Наблюдаваме ви отдавна и видяхме, че имате само 2 чифта дънки. Кой ви даде този номер? Кой ви ги даде тези тесните дънки? Това се казва обслужване. Как ти имат номера, кой им разрешава да ти се обаждат, няма значение. Вие чакайте само да почнат да ви пускат известия на iCoza и на вейповете, брат. Сготвени сте. Всяко нещо, което има ток, ще те търси и ще ти пуска реклами. Губим го, пазете се! Спасявай много повече животи с нашия премиум план. Трябва да го изчакаме, обаче нямам платената версия. 99 на Ко стана, бе? Удари ма ток! Последните ви известия. Имате още 3 дръпки, мирише ви дъха, имате 19 лева в банковата сметка. И не е ли това бъдещето, за което всички мечтаем? Пасатора да ти напомня, че ти изтича застраховката на колата. Колата да ти напомня, че почивката ти до Гърция не е с твоите пари. Какво стана, бе? Щупи се радиото ли? Радиото е за хора без дългове. Длъжниците могат да си пеят ето това. Дългове гоняте през... Брат, толкова лесно са го направили. Виж под капачката и вземи своя бърз кредит. Усеща се както раздаваха едно време пари в чипсовете. Кинти! Никакви регулации, никой нищо не следи. Значи, ще ми дадете пари без да искате лична карта. Абсолютно. Не искате да ми знаете адреса, имената, няма значение. И аз си взимам тези 1200 лева спокойно. Да, разбира се. Но ще те преследва постоянно черен Мерцедес. Тези места не са регулирани по никакъв начин и не очаквай, че законът ще защити, защото ти сам си отишъл и си се подписал при някакви съмнителни хора с съмнителни условия. Нали знаете оная песен от "Търси се" по BTV? Тя всъщност е написана за лихвари. Ще те намеря, аз ще те намеря, ще те намеря. И какво направи с тези пари? За какво ти бяха? Взел си бърз кредит да купиш на дъщеря си таблет. Тате, благодаря ти за подаръка. Най-накрая мога да се упражнявам, за да сбъдна мечтата си да съм моден дизайнер. Само че, заедно с него, идва и шампион по самбо. Дай таблета, мой ред е да си играя. И сега Петър Котвата е насякъде с дъщеря ти. Дай 5 лея. Дай 2 лея. Дай 10 лея. Обикновено, като отиваш да се подписваш, не го виждаш Котвата. Те слагат жени в тези офиси, за да изглежда по-дружелюбно. Нали, може да се довериш повече на една жена. Странното е, че всичките изглеждат по този начин. Кредитни жени, ще те измамиме. И всичките имат татуировка на Христовия кръст. Може би си мислят, че значи турбо. Щото много се обича G-класите, бро. 4 по 4 джип. 500 конски сили. Да го карат на кафе в центъра на Ямбол. Викам си, чакай да видя колко е трудно да се кандидатства за такова нещо. Попълваш си личната информация и трябва да отбележиш причина за кандидатстване. Лични нужди, ремонт на жилище, погасане на други задължения. Те му казват рефинансиране. Виж колко умно звучи. Рефинансиране. Новата ми любима дума. Измисляме си думи просто. На тумор вече му казваме бабунка. На ампутация резенче. Толкова неща откраднахме от Америка, трябва ли да им крадем и кредитната система? Има хора, които позират с West Side символа. Брат, ти си от Хасково.
Let it go. Там нямате ли някакъв такъв символ? Примерно 3 хикса. Лаканда. Американците не ги бърка. Аз като малък не знаех какво е кредитна карта и си мислех, че там всички са богати и могат да си позволят каквото си поискат. Те всъщност цял живот изплащат заеми. Ама те са свикнали с тая система. Те си купуват билети за концерт на изплащане. Ние тук не знаем какво да... Народ, който все още прави такива снимки, дали е финансово грамотен. Представи си твоята половинка да те накара да отидете на концерт на Руши Виден Лев и ти 5 месеца по-късно още му плащаш за това. Трябва ми време. Още 20 лева си изпратил, а? Нали не ти хареса концерта, шматка? Трябва ми време. Спуснах се в тая дупка и почнах да забелязвам разни неща. Има кредит специално за пенсионери. Какво представлява това? Значи, вие сте на 96 години и искате 1000 лева. Точно така. За лекарства ли? За какво са ви парите? За жени. Да, лихвата е 160% на ден. Няма как, брат. Лихвата трябва да е някаква огромна. Те не знаят ти до кога ще можеш да го изплащаш. От банката ти следят транзакциите. Ти даваш пари само в аптеката. Купуваш мазило за стави и виагра. Аз бих се възползвал от пенсионерския кредит, човек. Факет. На 96 години тегля 50 000 лева, 3 дена живея като рок звезда и после се качвам горе. Колко да ми трябва, брат? Ще спия 2 чаши вино, няма да се събудя. На тая възраст не ти трябва много. 3 лъжици мед. Чудя се защо банките го направиха супер лесно и раздават толкова много кредити, при положение, че все повече хора се самоубиват. Хора, те няма да ви ги върнат тия мангизи, откажете са. Тях не ги е страх да си посегнат на живота. Майната им, човек, 800 лева. Няма да ги влача. Айде да се думкат. Юпи! И все пак, живота е най-хубавото нещо. Винаги може да стане по-добре. Не на самоубийството, приятели. Ще го изплащаш този кредит по 20 стотинки всеки месец. Виж колко забавно звучи. Не можеш да се оставиш на някакви тъпи кредитори, брат. Те могат да пробват да го развиват колкото си искат. Има пенсионерски кредит, има жилищен кредит, има благотворителен кредит. Този е в подкрепа на децата в риск. Като направим всички изчисления, получаваме, че за 10 кредита те ще дарят 10 лева, което са 3 чифта чорапи. Може би това не е зле, защото никой по принцип не очаква, че те ще дарят нещо изобщо. Просто моля ви се, гледайте да са от 100% памук. Тези деца цял живот са страдали, не може да им дадеш чорапи от тему 1000% полиестер. Това ще им разбие сърцето. Даже намерих фейсбук групи, които са специално за бързи кредити. Разходих се вътре и ако преди съм си казвал как толкова много хора се подлъгват. Цялото нещо изглежда супер съмнително. Навсякъде пише едно и също. Една и съща е схемата. След 2 минути във фейсбук разбрах, че тези хора не могат да четат. Тая буква ми е позната. Голяма част от тях не могат да навържат едно изречение. Измамница е. Ти откъде си сигурен? Пробва ли да пишеш лъжи, буку? Как така сте сигурни, че е измама? Кой се ме измамил? Момичето не е измамница. Кредит до 40 000. Дамите номер. Мислите ли, че тези личности могат да се усетят кога един профил в интернет е фалшив и създаден само за измама? Всички, които не оставят телефон за връзка, са измамници, предимно от Африка. Супер, че си го разгадал, Данчо, но хората, на които говориш, ще го разберат само ако Рачков им го каже в епизод на 2 капки вода. Те не намират нищо съмнително във всички реклами на бързи кредити, колкото и да са лоши. Само за турбогазари! Абсолютно! Най-добрите условия на бързи кредити в цяла България! Не чакай, а веднага вземи и своят бърз кеш. Виж ги тези хора. Те говорят като Стиви от Малкълм. Ако кеша търсиш... Но също така специални вмирисани поздрави за всички рекламисти, които се опитват да направят кредитите да изглеждат готини и безобидни. Вземи пари и иди на мечтаната екскурзия. Животът не чака, братле. Знаеш ли кой друг не чака, братле? Банката.
малко се забавям с вноските. Имаш жилище! Оп! Вече няма жилище. Те затова те питат дали притежаваш собствено жилище, когато кандидатстваш за кредит. После са като някакъв фокусник. Имаш къде да живееш? Нямаш къде да живееш. Бах тъпто шоу! Има една много сладка кампания, която са измислили да те манипулира да теглиш кредит за детето си. Защото понякога 400 лева може да означава уроците по таеквондо на малкия. Фак тренировките му по таеквондо. Като нямам пари да му платя тренировките, няма да ходи на тренировки. Това не е най-важното. Опитват се да те изкарат, че си лош родител, ако не теглиш кредит. Хората забравихме, че може да живеем спрямо възможностите си, или какво стана? Мамка му, мивката се е изчупила. Ще трябва да идва майстор. Да взема ли пари на заем от подозрителен човек? Или да сложим една кофа отдолу, докато спестим пари? Също много интересен феномен е как от няколко години се опитват да направят абсолютно всички празници да са свързани с пари. Посрещни празниците с увереност и предварително определена за теб сума. Весела Коледа е на вас. Сбъдваш новогодишните си мечти с предварително определена за теб сума. Това е последния SMS, който искам да получа 10 минути преди Нова година. По-добре да получа SMS, че това е последната Нова година на тая земя. Няма да ми развали настроението както това. На Йорданов ден хвърлят кръста и попа им дава MacBook. Винаги искате празници, свършиха с тях и парите. Така че, скъпи приятели, действайте. Днес, като нямате мъни, действайте и ние сме хора. Когато народа търси пари от бързи кредити и реалити предавания, нещо трябва да се промени. Брат, аз зачудя дали да не се запиша на някой реалити тая есен. Ей тъй, за някакви лесни пари. Той има толкова много предавания. Буквално. Все на някой кастинг ще ме харесат. Аз си мислех примерно Survivor. Човек, аз се записах на спермата. Септември ще се снима. На кое си се записал? На фермата. Да, де. Това дето по Евроком се излучва. Брат, фермата го дават по BTV. Не знам ти на какво си се записал. Същото нещо. Спермата. Виж, те ми пратиха имейл оня ден. Това са правилата. Всички участници трябва да са над 25 години. Всички участници трябва да могат да плуват. Задължителен тест за венерически болести. Готов ли си да се бориш, да минеш през всички хлъзгави трудности и да стигнеш до голямата награда от 1700 лева? Наградата 1700 лева. Това не ти ли е малко съмнително? Брат, кой ти ги дава? Това не е награда. Това ти е хонорара. Все едно. Подай ми банския. Трябва да си пратя видеото за кастинга. Дълго време гоня те през нощните хлади, а лихвари раздират без пощада дивана ти в младост. Кой ще записал?